Добър вечер! Аз съм Пламен Юруков. Вие сте с предаването за политика и икономика PIN-код само по News 7. Всяка неделя от 21 часа ще ви представяме коментари и анализи за политическите факти и икономическите процеси, история и философия на световната политика, положителни практики и глобализацията. За да разчетете знаците на днешния ден, бъдете с PIN-код. От няколко години сме свидетели на неочакваното събуждане на милиони граждани из целия свят. Те внезапно заявиха своите права и поискаха по-добро управление. Появи се Окупирай Уолстрийт, стигна се до арабската пролет. Цели поколения в Южна Европа излязоха на улицата заради една от най-големите икономически кризи на нашето време. Някои започваха безобидно. Цената на автобусните билети в Бразилия, строеж в парк на Истанбул, сметките за ток в България. Какво се случва? Кой е новият актьор на сцената на историята? Как изглеждат лицата и мечтите на новите активни граждани? Има ли, както някои наричат, нова глобална средна класа? Създаването на микрочипа бе поредната технологична революция. Появата на интернет улесни обмена на информация. Социалните мрежи събират за минути хора с еднакви идеи и от това следват решителни групови действия. Какво е общото между всички тези процеси? Има ли обща технология за организиране на протестите? Навсякъде ли отношенията между властта и гражданите са толкова обтегнати? Какъв е големия проблем, който не може да бъде дефиниран нито от политици, нито от анализатори? Ще има ли промяна на световния ред, която може да се сравни с либерално-буржуазните революции от 19 век? PIN-код ще посвети цял месец търсене на отговори на тези въпроси и ще ви предложи различни обяснения за случващото се. Ще ви покаже част от лицата на тези хора и през различни ъгли ще предложи прогнози. Какво следва от тук нататък? Гледайте ни! Първият гост в предаването по темата промяната и активните граждани е един от утвърдените, не само в България, но и в чужбина политолог Владимир Шопов. Владимир Шопов е завършил Софийския университет, магистър от Лондонското училище по икономика и политически науки. Специализирал в Оксфорд и Лондонския университет. Преподава политически науки, основател на София Аналитика, колумнист. Гост-лектор в Европейски университети и дипломатически академии. Добър вечер, господин Шопов. Добър Светът вечер. Наистина се променя през последните години. Имаме събития в Бразилия, при това в Съединените щати, Окупирай Уолстрийт, в Испания. Появи се арабската пролет. Има така противоречия между работническата класа в Германия, доходите, които получават и печалбите на фирмите. Какво смятате? Има ли нещо, което раздвижва света, нещо, което ще доведе до една голяма промяна, до някакъв нов вид, да го наречем световен ред? Аз бих казал, че няколко неща се случиха през последните десетилетия, макар че повече време прекарахме за да анализираме технологичната революция, която, разбира се, сама по себе си е особено важна. Но докато гледахме към нея, се случиха и няколко други важни неща, които наистина доведаха до създаването на една нова култура, на изразяване на мнение, до формиране на нов тип критерии, изисквания към властта. И това са революции от типа на образователната революция, която се случи през последните 20-30 години, когато много голямо количество хора в историческа, така от историческа перспектива, получи достъп до системата на висшето образование, получи една възможност да стане част от средната класа, да започне да работи по нов начин и съответно постепенно да започне да изгражда съвсем друг тип, много по-критично отношение към държавата, към въобще публичните институции. Така че това е нещо, което според мен е много важно като контекст на нещата, които се случиха през последната година. И другия важен процес, който ми се струва, че трябва да споменем, е свързан с глобализацията, защото тук отново фокуса беше твърде много, според мен, върху чисто технологичните аспекти. Но... Може би, защото те по-лесно се забелязват и веднага може да покажеш точно връзката така с интернет, смарт устройствата. Това е... Тази революция е важна сама по себе си, защото тя промени културата, отвори обществата, отвори кругозора на хората. Но това, което е много важно да кажем, е, че се случи една
промяна с това какво може да прави националната държава. Тоест, от една страна имаме хора, които все повече искат от държавата си, например да се справи с нарастващия брой на имигранти и така нататък. От друга страна имаме процес на глобализация, все повече движение на хора. Гражданите казват и се обръщат към държавата си, направете нещо, но инструментариума, нещата, които държавата може да направи, са по-малко. Държавата има старите инструменти за тогава, точно когато имаше много строго разделение между границите на отделните точно държави. Точно така, да. И точно това е напрежението, според мен, което е много важно да покажем. Тоест, от една стари страна, държавни хора, които искат повече, а нови хора, които да, искат повече. Да, една държава, която в годините е все по-малко способна да прави неща, да реагира на проблеми. Такива казуси много често възниква, да кажем, в контекста на европейското членство. Знаем, в различни държави излизат хора и заявяват, направете, променете, например, искаме повече субсидии за селското стопанство, обаче има европейска политика, с която трябва да се съобразяват отделните държави, т.е. правителствата бавно, трудно, мудно реагират, въобще да, доколкото могат, това създава напрежение. За нас Европа е така много добър пример и е много близко до нас, но подобни неща така има в различните региони по света. Търговския съюз между Мексико, Съединените щати и Канада, съюзът в Латинска Америка и така нататък. Така е. Може би единственото, което нашите зрители бъркат, БРИК е примерно абревиатура, т.е. няма организация. Да, Бразилия, Русия, Индия, да, Китай, там няма организация. Uh-huh. Може ли да кажем, следствие на всичко това, което казахте, че се образува една глобална средна класа със своите собствени характеристики, със своите с еднакви търсения, т.е. хората от този тип хора в различните страни, да си приличат по нещо, да имат общи ценности, т.е. културните различия, отделните национални културни различия да са по-малко, отколкото общите принципи, които ги свързват. Културните различия ще се запазят, но извън съмнение, че глобализацията, макар че много хора, особено тези, които я критикуват отляво, не са съгласни с тази теза, но реалността е, че глобализацията наистина даде възможност на много големи групи хора. В континенти, които допреди 15-20 години много бавно се развиваха икономически, да получат нови възможности за развитие. Промениха се структурите на тези икономики. Латинска Америка, за която вие споменахте, е чудесен пример в това отношение. Не цялата, там наистина, не цялата, но Бразилия, например, там където Бразилия, имаше Чили, особено, Чили, Аржентина. Коста-Рика, точно така, години. Да, тази част от Латинска Америка, наистина изключваме тези, нали, по-ляво ориентирани държави, които наистина очевидно са зациклили в развитието си, но там наистина може да говорим за поява на нови прослойки средна класа. Много хора, много коментатори коментират, че и в Северна Африка сме свидетели на този процес. Да. Така че въпросът ви наистина в тази си част може да получи положителен отговор. Да, става въпрос за възникване на нова средна класа, но в Европа динамиката е малко по-различна. Там сякаш процесът е точно обратния. Там старата средна класа е сякаш под атаката на последствията от глобалната криза. Знаем, че в резултат на именно пак на глобализацията една голяма част от хората в средната класа загубиха професиите си. Да. Така че пък в Европа сме свидетели на разклащането на позициите на средната класа, но извън Европа мисля, че наистина тук, да, може да говорим. Цялата Европа ли имаме предвид? Да кажем, новите страни, членки на Европейския съюз от Централна и Източна Европа, те може би са по-различни, защото все пак тогава ние дойдохме от едно друго време, където имаше една уравниловиловка, която не можем да кажем, че при комунизма е била средна класа, но все пак имаше една степен на изравненост, докато в Западна Европа беше по-различно. Така е. Този процес, който описах за така разклащането на устоите на средната класа, той разбира се е най-очевиден в Южна Европа. Там наистина е съвсем осезаемо, макар че и в по-северни държави, каквато, например, е Великобритания, започваме да сме свидетели на идентичен процес. Централна и Източна Европа е особено интересна от тази гледна точка, защото извън съмнение, че през последните 20 години и тук възникна нова средна класа. Според мен обаче една от грешките, които се правеше през всички мобилна, тези години... Започна да пътува, точно така, видя другия начин на живот, разбра какво означава организирана среда, условия за труд. Много отидоха, работиха навън и се върнаха, и то в много по-развити в икономически отношения държави. Точно така. Според мен голямата грешка, която ние направихме, е да обърнем твърде много внимание на
тази характеристика на новата средна класа, която беше свързана с потреблението. Тоест, твърде много я определяхме, само според доходите, като хора. Само според доходите. Само според доходите и хора, които единствено интереси, потребяват. Да, култура, да. Точно така. А оказа се, ето и последната година, две в България, са най-чудесното доказателство в това отношение, че всички тези хора, освен потребители, се оказаха и хора с граждански позиции. И то граждански доста, позиции, и то доста други ценности, здраво, защото така сериозно заявени. В крайна сметка потреблението зависи от едно ново назначение. Назначавате на добра позиция с висока заплата и много така бързо влизаш. Културната промяна наистина беше нещо, което трябва да отбележим. Не просто възможността да, не просто възможността да, да пътуват хората, но и да се образоват, да придобиват определен тип опит, след това да се връщат, да се връщат в България. Възможността, този която много хора имат да работят със Западна Европа. Този тип хора ли видяхме летните месеци на улиците пред Министерския съвет? Не само, не само, но от моя гледна точка... Но може би те са най-интересни от всички, от тези, които преди бяха организирани до някаква степен. Да, те са интересни. Те допълват сякаш... Не, миналото лято по време на така наречените зелени протести също видяхме такъв тип хора да протестират. Между другото, зелените протести така са основна форма на изява на този тип хора. Да отидем с това, което се случи в Истанбул, застрояването на един парк. В същото време си припомним 89-та година. Тогавашните така стремежи към демокрация започнаха чрез екологични протести. Така, може би принцип, те са така да. Най-безобидни към спрямо властта и може би така обединяват по-голяма група хора. Ами... Те много интересни примери в това отношение през последните седмици бяха протестите в Румъния и в Великобритания, които в България не получиха така особено Румъния внимание. Румъния беше срещу Шеврон и за една златна мина. В Румъния беше една доста дълга битка. Тя продължава няколко години вече, която е свързана с проекти на златни находища. В Великобритания протестите бяха срещу шистовия, евентуално разработване на шистов газ. Но така или иначе, това са протести, които в някакъв смисъл наистина надграждат тази общо гражданска нагласа, за която споменахме, защото тя е свързана с разбирането на хората за това в каква среда те трябва да живеят. Значи, те надграждат, но да видим какво биха могли да породят те, т.е. пораждат ли те нещо след тях. Т.е. ще доведе ли това до промени и усъвършенстване на недостатъците на действащите политически системи, на държавното устройство на тези държави. Както виждаме, спектъра тук е много широк. И почваме от арабския свят, Латинска Америка, Северна Америка окупира и Уолл Стрит. Т.е. появява се един много голям проблем. Говорим пак за разпределение на благата. По какъв начин? Има хора, които са недоволни така от това. Е, трудно ми е. Във всеки един регион, между другото, реакцията и последствията от тези протести са различни. Наистина е трудно човек с някакво изречение да ги опише. Но две-три неща бих казал, които според мен са важни. Първото е, че ефектът от всички тези протести е малко забавен във времето. Защото наистина тук не очакваме бърз резултат. В никакъв случай не трябва да очакваме бърз резултат, защото остава от една страна промяна на култура, от друга страна става въпрос за създаване на институции от ново поколение. Тоест, не става въпрос просто да се прехвърлят политически предпочитания от една партия към друга партия. Става въпрос за създаване на нов тип политически институции. И нещо друго, специално в България, няма лобистки интереси. Т.е. не е една определена група, било икономическа или било социална, която да иска конкретна промяна в закон. Т.е. има нещо по-цялостно, по-принципно в тези протести. В България, да. В България има така много силно недоволство от резултатите на прехода. Това многократно е коментирано. Така че от тази гледна точка... Хората в България имат системна критика. Те наистина имат проблем с начина, по който се случват нещата в страната. Но аз не бих подценявал и по-тесните искания, по-конкретните искания на конкретни групи хора в обществото, защото нека да си припомним и да кажем това, че всъщност бавното озряване на българското общество до голяма степен се случи по този начин. Ние всъщност в момента сме свидетели така на резултата от точно това озряване. Много хора, които се бореха за различни по-малки каузи. А това озряване не закъсня ли? Така има все пак едно изискване, че когато искаш да живееш в условията на демокрация, всеки един човек трябва да се постарае да се образова за това. Т.е. трябва да знае какво означава един тип избирателна система, трябва да разбира от устройството на отделни държави, да може да ги сравнява, да знае
как едно политическо действие причинява други, т.е. самата технология това, на властта. Може би властта, твърде висока летва, но... Но това се учи в средните училища по света в сравнителна политика. Да, със сигурност гражданското образование е нещо, към което и ние трябва да се обърнем най-накрая в България. И то гражданско политическо образование. Да. Според мен това, което мисля, че трябва да от тук нататък да наблюдаваме като процес, е свързано с, не просто с скоростта на узряване на гражданското общество, защото наистина вярно е, че то сякаш закъсня, но може би по-точният отговор на този въпрос е, че ние по всяка вероятност видяхме реалната скорост на промяна на обществата. Да, да. Може би нашите очаквания бяха, че твърде бързо могат да се форсират тези промени, но за мен от тук нататък наистина постепенно трябва да започнем да преместваме... Тоест реалната, а не желаната скорост. Точно така, да. Реалната, не желаната и фокуса ни от тук нататък трябва да бъде най-вече по посока на това как да се развие тази енергия в институции, в конкретни практики, в организации, как изглежда ежедневието на такъв тип протести, защото това е следващата голяма крачка, към която ние трябва да се насочим от обратно. Тоест, все пак остава отворен въпрос, особено в България. Ще има ли някаква символична победа тази серия от протести? Какво да очакваме след тях? Може ли да има някаква промяна? Защото ние си спомняме, протестирахме много пъти и след протестите получавахме първо правителство, което унищожи финансите, след това правителство 97-ма година, което разби индустрията и така нататък. Може ли сега да се надяваме, че ще има някакви така по-съществени и промени, които могат да доведат до по-голяма справедливост в управлението и наистина до условия за по-голям икономически растеж, нещо, което в България е изключително необходимо. За мен можем да коментираме възможните сценарии от сегашните протести. Аз продължавам да настоявам, че най-важната и най-съществената промяна, която трябва да се случи от тук нататък и до голяма степен и в резултати на този протест, но и на всички последващи протести, е именно развитието и на усещането за авторство. За това, че ние наистина сме и трябва да бъдем в максимална степен автори на собствената си съдба. Бавно се случва тази промяна в България. Искрено ми се иска да вярвам, че този протест, независимо от начина по който ще завърши, ще ни помогне именно да направим това. Все повече да станем автори на собственото си ежедневие. И между другото, знаете, и това се случва и по времето на този протест, защото това не е обект на внимание, но успоредно с протестите в София станахме свидетели на множество малки протести из страната, на които почти никой не обърна внимание. Но те имаха и конкретни резултати. Те имаха конкретни. Нека да си промяна припомним... Промяна на общински решения, промяна смяна на общински на кметове... решения в Тетевен, успеха на хората, които живеят в района на прохода в Петрохан, най-накрая да се извоюват безобразно лошия път да бъде оправен. Тук веднага идва... Това се променя чрез такива протести, защото тези протести раждат усещането, че вие наистина може да променяте нещата. А нормално ли е промяната да идва от такива протести? Протест. Не трябва ли политическата система в един момент да има своите канали? Защото когато имаме протести, има някакъв проблем, означава, че трябва да се съберат много хора. Не трябва ли тя да има момента, да има механизма, в който отделен гражданин да следва процедура, след която да се поправи някаква несправедливост, да се реши проблем, който касае общността. Със сигурност ние трябва да направим следващата стъпка. Тоест, хубаво е да се решават конкретни казуси, но ние трябва да си зададем въпроса как на системно ниво по-рядко възниква такъв тип казуси. Така че тук наистина минаваме и през промени в политическата система, но наистина пътя на гражданите към властта, възможностите на хората пряко да упражняват така, влиянието си върху властта, преминава и през конкретни промени. Една от тях, на която аз, например, винаги съм бил привърженик, е възможността на индивидуалния гражданин да сезира Конституционния съд. И съвсем накрая промените в Сирия, те започнаха по един начин, в момента се развиват по друг. Какво така можем да кажем за тях? Започнаха като така желание за демократични промени и в същото време прераснаха ли в нещо различно? Аз ще оставя тази оценка на компетентните гости след мен, но във всички случаи протеста в Сирия започна като част от тази вълна на зараждане на една съвсем ново отношение към света. Искрено ми се иска да вярвам, че след като приключи военния конфликт и след като този режим, който показа, че наистина няма място в такава световната общност, ясно, след него ще продължи да се развива този процес на
така на създаване на една по-нормална и по-демократична среда в тези благодаря ви, в този господин район. Шопов. Останете с пин-код. Продължаваме след малко. Светът се променя, гражданите са все по-активни, но настоящето е създадено в миналото. Светът навлиза в пореден ребус, който има потенциала отново да разбуни един от най-взривоопасните региони. Вижте нашия коментар – багдадският синдром на сирийския конфликт. Световната политика отново е в тайм-аут и по всичко изглежда, че ще стигне до правилните решения едва след като е изпробвала всички грешни възможности. Така някога се е изразил Уинстън Чърчил за начина, по който се прави политика. Констатацията му изглежда е валидна и до днес. Изминаха повече от 10 години, откакто кратерът на първата голяма война през 21 век избълва много военно-политическа лава. Световната сила Съединените щати срина местния диктаторски режим в Ирак. Противостоянията тогава изглеждаха така. Джордж Буш срещу Садам Хюсейн, Вашингтон срещу Багдад, далечният запад срещу Близкия изток, Стара Европа срещу Америка или обратно, демокрация срещу диктатура, модерен свят срещу тероризъм. 12 години преди това, през 1991, коалицията срещу Садам Хюсейн се задоволи само с изтласкването на Ирак от Кувейт и след това се наложи диктатура да бъде изваден от дупката с военни средства. Допустими или не, верни или неверни, дипломатични или груби, тези противопоставения си останаха част от актуалните названия на войната и до някъде потвърждават съжденията на Уинстън Чърчил. За Ирак някога той бе казал: това място е неконтролируемо. Изглежда, тези места не са малко. Сирия попълва списъка. И в този списък става все по-трудно да се дефинира сблъсъкът между външно-политическата бруталност и вътрешно-политическата тирания. Сирийската дилема е стара. Тя пряко се асоциира с всичко, което стана от Кабул през Багдад до Триполи. Ако се използват военните средства, ще се укрепи силата на Ал-Кайда. Ако не се използват, кръвопролитията неизбежно ще продължат. Сирия, впрочем, е в полезрението на Съединените щати още от момента, когато американският президент Джордж Буш произнесе краткото изречение. Той ще види по адрес на иракския диктатор Садам Хюсейн. Още тогава тя бе разглеждана като страна в сивата зона на геополитиката в Близкия изток, която трябва да докаже, че не е престъпна държава или най-малкото, че не дава убежище и не подкрепя остатъците от режима на Садам Хюсейн. Конкретните причини бяха сирийското военно присъствие в Ливан и помощта, която оказваше на Хизбула в южната част на страната. Още тогава беше ясно, че младият сирийски президент Башар Асад няма и не може да направи нищо срещу старата гвардия, нито може да промени режима, наследен от баща му. Сирийската криза има стратегически характер и е свързана с Иран. След падането на талибаните в Афганистан и премахването на Садам Хюсейн в Ирак, Сирия и Иран останаха единствените в района, които категорично не се отказват от статуквото преди войната в Ирак. Преди 10 години бе проява на лекомислие, ако някой се съмняваше в изхода от военното противопоставяне между Америка и Ирак. Също такова лекомислие обаче беше да се приема, че военната победа задължително означава и политическа победа. Багдадския синдром сега има сирийски измерения. Съмненията за времето след Садам Хюсейн се потвърдиха не само за политическото устройство на Ирак, но и за Близкия изток като цяло. Проблемът с времето след Башар Асад или с който и да е диктатор по земята, в крайна сметка не е само военен проблем, а политически. Политическите бомби, за разлика от умните бомби на военните, отдавна са в подсъзнанието на Близкия изток. И последиците от тяхното избухване изглеждат непредвидими. Това е така, защото моделите за демократично устройство край Тигър и Ефрат не си приличат с тези по поречието на Потомак, Сена, Темза или Шпрее. Войната винаги е била факт, който по принцип прави от предвоенните теми позната история, а от следвоенните неизвестно бъдеще. На въпроса как си обяснява френската позиция за войната в Ирак преди 10 години, Джордж Буш старши се изрази така: те са французи. Интересно сега как би отговорил за френската позиция по въпроса за Сирия. Не само за Франция, която сега, за разлика от казуса с Ирак, подкрепя директното общуване с сирийския режим, но и Великобритания и Германия, които не искат да участват във военна интервенция, разбират, че сирийската криза е ново, още по-трудно предизвикателство за общата европейска външна политика и политиката за сигурност.
Впрочем, ставащото в Сирия, както беше и в случая с Ирак, ще има и вътрешно-политически последици. Изходът от сирийската криза ще повлияе върху всички следващи важни избори по света. Развоят и изходът от нея ще укрепят или разрушат много политически съдби. Може би първи се конфронтира с темата Дейвид Камерън, британският премиер, след като парламентът на Обединеното кралство отказа да подкрепи военната операция срещу Сирия. Това се случва за първи път с британски премиер. Всъщност, какво стана с наследниците на Уинстън Чърчил и Франклин Делано Рузвелт? Американският президент Барак Обама също ще трябва да очаква притеснено решението на Конгреса, без да има законова нужда да го пита. Когато нареди удара срещу Либия на 11 март 2011 година, той уведоми Конгреса два дни по-късно. Нито Хари Труман или Джон Кенеди, нито Линдън Джонсън или Джордж Буш искаха подобно разрешение от Конгреса, когато пращаха войски в Корея, Виетнам, Афганистан и Ирак. Сирия е в сянката на иракската война и иранските ядрени амбиции. И както винаги, дилемата е неразрешима. Трябва да имаш морал, за да предотвратиш човешката трагедия, но не можеш да бъдеш безразсъден. Принципът отговорност за защита за пореден път е подложен на проверка, както и използването на военна сила от хуманитарни съображения. Всъщност, има ли хуманитарна война или военен мир, или мирна война? Диктаторите не се интересуват от този въпрос. Техния мозък не изисква такъв отговор, докато не ги извадят от дупката. Тези дни сме на прага на поредната военна интервенция. През последните две десетилетия те постоянно нарастват. Косово, Афганистан, Ирак, Либия. Някои бяха по-обосновани, например тази в Афганистан, други по-близко до международното право, като тази в Либия, трети по-неотложни, например Косово, четвърти спорни като Ирак, за която се спори още дали е имало реално основание. Независимо дали ни харесва или не, светът отново се пита. Какво да прави, когато е застрашена международната сигурност? Как да действа, когато брутално се нарушава дори най-старите норми на международното право? Както се случва сега в Сирия, която използва химическо оръжие, забранено още през далечната 1925 година, забрана приета преди създаването на самата Организация на Обединените нации. Същата организация, която сега стои парализирана и не може да вземе решение. Как светът излиза от ситуация, при която се показва международното право, но същото това право затруднява намирането на адекватно и бързо решение? Отговорът на тези въпроси ще потърсим в Пинкод, заедно с нашите гости, международният редактор в Нью 7 Анатоли Стайков и анализатора Руслан Трат, който между другото е и кръвно свързан с Сирия. Руслан Трат е анализатор, създател е на първия български блог за арабския свят. Негови анализи и коментари за Близкия изток и Северна Африка са публикувани в български и международни медии. Автор е в Global Voices Online. Господин Трат, арабския свят, 600 милиона души, един официален език арабски с много диалекти. Съвременните държави от арабския свят, всъщност това са териториите на бившите колонии, една основна религия, исляма, с така няколко течения, бихме могли да ги наречем дори и секти, основните са шиити и сунити. Къде в тази картина се намира Сирия? Какво представлява тя? Как възниква? Какво в момента е разпределението, културното, религиозното на силите вътре в самата държава? Както вие казахте, арабският свят е съставен от множество държави, които в исторически, в културен план, наследяват до някаква степен и бившите колонии на Великобритания и на Франция. Ако трябва да обобща Сирия по някакъв начин, това е страната на арабската страна, която съчетава себе си от всичко по-малко от останалите арабски страни. Имаме едно голямо християнско малцинство, има кюрдско малцинство, има рамейско, тюрско. Тоест има един милион туркмени, които са мюсюлмани, кюрдите са мюсюлмани и християнско малцинство. В самата Сирия има около 18 религиозни течения, основни. На исляма само? Не само на исляма, и на християнството. И на християнството. Което
както виждате, достатъчно важен фактор и в политиката на Сирия, вътрешната и външната политика на страната. Но нека да се върнем с началото на протестите, които започнаха в Сирия. Отначало те като че ли започнаха наистина като част от цялата арабска пролет, макар че този сезон в арабския свят не съществува. Затова метафората е много интересна. Започнаха така с едно желание за установяване на по-демократично управление. Така започнаха. Промени ли се това нещо през тези две години? В момента сблъсъците между различните, да ги наречем, течения на, както ги наричат, съпротивата, отделните военни формирования и официалното правителство. Имаше ли някаква еволюция на тези протести, на този конфликт? Определено имаше еволюция. Тя продължава и в момента. Страшното в момента е, че се забравя началото на протестите и революциите. Тоест две години се оказаха много дълго време. Да, много хора забравят, че протестите в началото си дори не бяха насочени срещу президент и правителството на Сирия. Но в продължение една година, т.е. от 2011 до 2012 година, ние първо видяхме въоръжаване вече на опозицията. А за какво започнаха? Нека да припомним, за какво започнаха? Те наистина бяха вдъхновени от събитията в Египет 2011 година, падането на Хосни Мубарак. И може би вече всички са чули тази история за децата, които са нарисували графити в южния сирийски град Дара. И които са били наказани, предполагам, да, по-жестоко от полицията. Предполага се, че са били наказани, което произвика гнева на местните по-големи кланове, тъй като самия град е известен с семейства си. Кланове имате Няма по-точна дума, която мога да употребя. Не и племе е точната дума. По-скоро големи семейства, които са група влиятелни. От семейства, групи от семейства с влияние, които... Те са влиятелни. Което означава, че имат частен бизнес. Те са богати и в същото време имат позиции и в администрацията. Да, определено. В местната или в националната власт? В местната със сигурност. В местната със сигурност. Тоест те управляват отделни градове, да го наречем области. Да кажем, че все пак в Сирия и в някои от арабски страни са запазени до някаква степен старите обичаи в обществения настрой. И това се наблюдава особено и в Южна Сирия. В крайна сметка се произвика гнева традиция на тези хора. Да. И тези деца с графитите ядосват тези хора. И те какво правят? Графитите е доста от местните власти. Местните власти. Сред децата се оказват деца на някои от богатите семейства. То става интересно. И всъщност става голям сблъсък, тъй като семействата изискват децата да бъдат освобождени. Аз дълбоко се съмнявам централната власт в Дамас да е разбрала изобщо за случая, докато не се започна с протестите. Явно говорим и за своеволие на местните власти. А тези кланове, както ги наричате, те част ли са от средна класа ли са или са над средната класа хора? Ами повечето от тях са богати хора. Властта в Сирия определено разчита на племенните съюзи в страната. Това се забравя, че те все още съществуват, но те са голям фактор, особено в Южна и в Източна Сирия. Така че това вече е въпрос на много по-дълбоки и голям започва анализ. Започва един конфликт. Това е в кой район? В Южна Сирия. Сирия. Оттам какво следва? Оттам вече започват протести в няколко града, когато се разчува... По същия повод, не за нещо друго. За същия повод. Но първоначално исканията на протестиращите не са за сваляне на правителството. Това искане започва да се появява поне половин година след това, след този случай. Тоест, половин когато година... вече започват репресиите срещу протестиращите. Половин година централното правителство, ръководено от господин Башар Ал-Асад, протестират за някакъв, да го наречем, такъв юридически, полицейски случай в определен регион. Произвол. Да, те не намират гъвкаво решение и имаме ескалация на протести. Да, точно това се забравя в хронологията на конфликта, защото в началото ние се наговорим за липса на гъвкаво решение, защото самите протести можеха да бъдат
възприети по много по-различен начин от властите, а не както видяхме другите. А развитието вече на тези неща в момента, можем ли да кажем, че се превърна в религиозна война между отделните религиозни групи, най-вече двете основни течения в исляма и има ли намеса на външни фактори, примерно сунитската Саудитска Арабия и да кажем Иран, на едната или другата страна? Исканията на хората, на сирийски народ, които са дълбоко справедливи в същността си, бяха наистина използвани от международни интереси. Това нямаше как да не се случи. И то регионални интереси, да го наречем. Да не говорим на Европа, на Съединените щати или Русия. Да започнем на първо време с регионалните интереси. Тоест Иран подкрепя шиитите, Саудитска Арабия подкрепя сунитите. Най-общо казано, да. Като аз избягвам да говоря за религиозен конфликт, защото не вярвам в това, че конфликтът в Сирия е на религиозна основа, тъй като има много и богати сунити, които са с правителството, има и християни, да, които са срещу правителството. Тоест аз не бих искал да играя по тази линия. Първо, защото е опасно и второ, в момента не е точно. И след всичко това се стига до, господин Стайков, до използване на химическо оръжие. В момента имаме категоричната позиция на Съединените щати, че това е направено от, макар че не казват директно по заповед на президента господин Башар Ал-Асад, но от правителствените войски. Има и друга версия, че това не било точно така и трябва да се потърсят още доказателства. А ние в същото време чакаме все пак и експертите от ООН да потвърдят категорично, че е използвано химическо оръжие и какъв тип. Тоест, те не могат да кажат кой го е използвал, но дали е използвано. Но както и да има достатъчно така нагледен материал, че е използвано подобно оръжие. Нещо, което наистина е много голям проблем, тъй като, както споменахме в увода, то е забранено още 1925 година. Това е оръжие, което, между другото, дори Хитлер не си е позволил да използва в военни действия. Тоест, вече преминаваме на една съвсем друга фаза, т.е. засяга се международното право, международни договори, т.е. самият този конфликт вече придобива съвсем друг характер. Да, аз ще си позволя да отида много по-далеч. При всички положения чакаме доклада на инспекторите на ООН, който поне за момента се предполага, че ще съвпадне с дебатите и гласуването по резолюцията на Барак Обама в Американския конгрес. 9 септември. Да, но при всички положения въпросителните и съмненията... Това съзнателно ли се прави или е случайно съвпадение? Все повече започвам да си мисля, че освен полицаите и международните редактори не вярват в съвпаденията, защото не случайно в момента, когато буквално първият от инспекторите на ООН прекрачи сирийско-ливанската граница, започна да се спекулира около срока, който на тях трябва да бъде даден. Имаше нападение върху тях. Абсолютно. Срока върху дните, които са им необходими, за да направят своите анализи. Първо беше една седмица, след това станаха две, след което генералният секретар на ООН ги помоли, ако могат да забързат с анализите и по всичко изглежда, според последната информация, че техният доклад ще стане факт някъде другата седмица. Да. Точната дата остава в страни. Но аз мисля, че почти няма въпросителни около това какво ще кажете. Очевидно е за всички, че химическо оръжие е използвано. Въпросът е след това как ще бъде тълкуван техния доклад. И дали няма в един момент да се стигне до... Трябва да се чудим на кого да вярваме повече, на американското разузнаване или на хората на ООН около или това, кое е използвал. Или на твърдата руска позиция, т.е. на руското разузнаване, да, което категорично заявява, че, че американците нямат данни, нямат доказателства. Дори господин Путин си позволи да нарече господин Джон Кери в прав текст лъжец. Да, Джон Кери имаше мал шанса да го отнесе, просто защото Барак Обама натовари него с тежката задача. Всеки може да каже подобно нещо, но това е нещо... Това наистина е нещо малко странно в, така, на подобно ниво. Аз до сега такъв директен изказ не съм чувал. Може би тропането на Хрущов с обувката в Организацията на Обединените нации. Аз не си позволих да кажа в новините, че кризата в момента между Русия и Съединените щати няма нищо общо с кубинската криза и че не е толкова сериозна, но никой не знае какво ще се случи от тук нататък и до къде ще стигнат нещата. Не е тайна и много хора го потвърждават, че в момента отношенията между Барак Обама и Владимир Путин
са най-взривоопасните отношения между руски и американски президент от много години. Нещо, което не е виждано от студената война. Тоест, нека да се опитаме да начертаем така една обща картина. Имаме един местен конфликт, който виждаме по какъв, да го наречем, местно криминален начин започва. Използване на химическо оръжие, грубо нарушение на международните договори. Самата Сирия, между другото, тя е подписала забраната, конвенцията за забрана на химически оръжия. Русия в същото време каза, че тя е против използването на химически оръжия. Съединените щати категорично са против използването. Имаме една Франция, която в случая показва по-голяма готовност за така предприемане на наказание заради това, че и то военен отговор, т.е. военна атака. Съединените щати искат военно нападение, което няма да бъде с отворен край, т.е. това ще бъде едно конкретно наказание. Толкова ли е безпомощна организацията за на Обединените нации, че не може да реши този въпрос по политически, дипломатичен път? Какво става с този съвет за сигурност, който явно вече не е толкова адекватен на международните политически реалности? Отговора на вашия въпрос определено е да. Вече имаше, едва 2013 година сме, но вече в този век имаше доказателство, че съвета за сигурност не работи и се стига до ситуация, в която една държава, въпреки че при атаката срещу Ирак през 2003 не бяха само силите на Пентагона, но една държава е способна самостоятелно да нанесе военен удар срещу определена държава. И единствен човек през 21 век може да определи и да посочи една държава и да каже да, те са лошите и трябва да бъдат атакувани. Мисля, че Руслан го каза много точно. Да. Изключително бързо сирийската криза и тези дългогодишни проблеми в тази страна бяха наместени на картата на взаимоотношенията между световните сили. В Персийския залив има толкова много интереси, че няма да ни стигне време. Господин Трат, все пак присъствието на Русия в Сирия е много голямо. Там има руска военна база. Да, тя е единствената мисче извън руската територия. Тя е с колко? 10, 20, 30 хиляди души персонал има там, военен персонал. Достатъчно е голям. Аз, доколкото знам, в нормални условия има около 1500 морски пехотинци в самата... Минимум. Да. В същото време държавната сирийска армия, тя е съветвана и обучавана от преди това съветския, сега от руски специалисти. Да, изключително и от ирански специалисти. Тоест, може ли Русия да знае нещо, което да не иска да каже? Това тоест, подобно присъствие, такива големи интереси, които има там, не могат да не бъдат подплатени с добро разузнаване и с така много по-точна информация за това как се е стигнало до използването на химическо оръжие. Първо трябва да кажем, че данни за химическо оръжие опозицията дава още от 2012 година насам. Химически атаки се случвали в град Холмс още преди година, година и половина в значително по-малки количества. Да. Но оплаквам... Ясно ли е от кой? От кой е било използвано? Опозицията няма химическо оръжие поради един прост факт. Няма как да използва химическите глави. Тоест, дори да се добере до складове с химическо оръжие, няма как да ги пусне на кварталите. Разбира се, не може никой в момент. Това е най-тревожното, че никой не може да нещо много важно да изведа, да не се притесняваме, че определена група, защото се казва, че там има военни формирования на Ал-Кайда. Тоест, тя може да вземе химическо оръжие, да го изнесе и да го използва някъде другаде. Екстремисти в Сирия има, това е видимо. Въпрос е дали могат да имат достъп до това оръжие. Ще кажа само един факт. Дори израелското разузнаване изпитва трудности да разбере къде точно се намират складовете с химическо оръжие. Ясно. Американското разузнаване изпитва същите трудности и поради тази причина виждаме и това забавене в дипломатическо отношение за удар върху Сирия. Ясно. Всъщност те не знаят точно срещу какво си справят. Да. Господин Стайков, споменахме няколко държави в Европа. Английският парламент така прие едно решение да се изчака
за да се види все пак да има повече факти. Най-интересното е, че затова настояваха лейбаристите, които много смело 2003 година предприеха, т.е. приеха доказателствата за наличието на оръжие за масово поразяване в Ирак, така и участваха в нападението. Имаме Франция, Германия, която е в изборна обстановка, мълчи и не казва нищо, само общи приказки. Означава ли, че Европа все още няма тази структура, няма организационната готовност да заеме една единна смислена позиция? Тук трябва да имаме предвид, че все пак Близкия изток е най-близо до Европа. Кипър, европейска държава, и е съвсем близко до... Тя на колко? 200 км или от... 130 на 130 км. Европа е на 130 км от Сирия. И тук в частност, значи, да видим за България не толкова като позиция, защото... така на и нашите политици, колкото и да така твърди и ярки позиции да се опита да вземат, те не са от толкова голямо значение, защото нито може да нападаме, нито сме заплашени от нападение. Тук става въпрос за проблема с бежанците. Тоест Сирия, те преминават през Турция, идват в България. Дали сме готови? Имаме еврокомисар, който, за съжаление, последния месец не го чухме. Това последното изявление, което беше, е да критикува Съвета за сигурност към Организацията на Обединените нации. Какво смятате? Прави ли се нещо в България? Имаме ли готовност или отново ще ни изненадат? Тоест, новия сняг ще ни изненада, както всяка година. Господин Руков, вие ми зададохте страшно много въпроси, на които аз мога да отговарям цяла вечер. Ако тръгнем от началото, лично за мен Европейския съюз още веднъж доказа, че не е готов... Нека да бъдем съвсем кратки. Европейския съюз не е готов... Не е готов да бъде сила във външната политика и не може да бъде външно-политически фактор никъде. Нито еврокомисара, за който вие споменахте и който има български паспорт, нито комисар Аштън успяха да направят нещо в цялата ситуация. Не е тайна, че във всяка от европейските държави и техните позиции по въпроса за Сирия визират изборите. 5000 души на ден напускат Сирия. Голяма част, абсолютно, може би ще дойдат тук. От Свиленград вече хората се оплакват и казват, че имат проблеми с това нещо. Еврокомисара, който е с български паспорт, не би трябвало ли да помогне малко повече и ресурсно, и организационно, за да може ние по-добре да посрещнем бежанците? Макар и в кратките си изявления, Брюксел твърди, че по въпроса се работи и ситуацията се следи, има вариант да се реагира. Но аз си мисля, че в момента Европейския съюз отново разчита Турция да бъде тази огромна преграда, която по един или друг начин да спре вълната, която ще тръгне от Сирия. Тя Турция няма никакъв интерес да го спира. Турция, която има по-скоро желая да започне война. Точно така. Но във всяка от европейските държави си личи предизборната ситуация. Не случайно на всички въпроси за Сирия канцлера Меркел казва не. Не случайно да е. Добре, че ние не сме в предизборна ситуация, защото тогава ще да има много интерес. Французите са смели, но там не предстоят избори. Да. Благодаря ви за участието. Мисля, че научихме интересни и нови неща, някои от тях позабравени. Смятам, че след този разговор ситуацията в Сирия и ситуацията в международната, в световната политика са ни по-ясни. Благодаря ви много. Пин-код продължава след минути. Останете с нас. Край на предаването, поглед към решенията от срещата на лидерите на големите икономики в света. G20 в Санкт-Петербург. Създадена в навечерието на 21 век, G20, организацията на 20-те най-развити икономики на планетата, и днес отразява промените в света и нарастващата важност на страните от Азия и Латинска Америка. Първоначално фокусирана върху финансови въпроси, тя постепенно се превърна в една от основните институции на международните отношения в новия век. Не толкова със своята функционалност, колкото с това, че по-точно отразява новите баланси в света. G20 придоби още по-голяма сила с финансовата криза и много от глобалните решения за нея бяха обсъдени и приети там. Казусът Сирия сега поставя G20 в центъра на световната дипломация.
Дискусиите в Санкт-Петербург и евентуалната военна интервенция срещу Дамаск на практика възобновиха разделението, което вече добре познаваме. В опит да засили чувството на изолация на Съединените щати, Китай реши да се присъедини към руската позиция точно в навечерието на срещата. Допълнително Путин повиши напрежението, като към общата картина на рисковете добави и този за сирийските ядрени реактори, без да уточни какво точно има в предвид. Подозренията, че Асад е използвал химически оръжия, обаче се засилват. След Съединените щати, Великобритания и Франция, Германия е поредната страна, чието данни сочат в тази посока, макар Берлин да не е поддръжник на идеята за военна интервенция. Скептичната позиция на Италия също е омекотена. Папата изпрати писмо в подкрепа на политическо и невоенно решение на конфликта. Вашингтон засили критиките си към Москва. Белия дом отбеляза тежката парализа на Организацията на Обединените нации, която продължава да е зависима от Съвета за сигурност и мнението на две държави. G20 е далеч от момента, в който ще се превърне в реален инструмент на световната дипломация. Извън ситуации на остра криза, тя едва ли може да бъде повече от удобна платформа за проверка на позициите на новите големи в политиката. Това се случи в Санкт-Петербург. G20 отново припомни нуждата от бързи промени в Организацията на Обединените нации, която продължава да бъде нейната противоположност. Организация, която отразява реалности от преди 60 години и постоянно се проваля в усилията за адекватна реакция в 21 век. Докато тази промяна не започне да се случва, никой не трябва да бъде изненадан, че реакциите на острите конфликти ще се случват извън нея. Казусът Сирия е на път да докаже това за пореден път. Вие бяхте с PIN-код само по News 7. Предаването за коментари на политическите факти и анализ на икономическите процеси. Гледайте ни всяка неделя от 21 часа. Аз съм Пламен Юруков и ви пожелавам успешна нова седмица.